Германският канцлер Ангела Меркел ще се срещне днес с ръководителите на нейната партия Християн-демократически съюз, за да бъдат оценени вариантите, които биха позволили да се излезе от политическата криза в страната. Два месеца след федералните избори, формацията на канцлера среща затруднения в усилията си да събере достатъчно подкрепа за съставяне на ново коалиционно правителство. По-рано Меркел каза, че е категорично против извънредни парламентарни избори. Преките преговори между Меркел и лидера на социал-демократическата партия Мартин Шулц при президента Франк Валтер Штайнмайер са насрочени за идния четвъртък. Преди това Шулц обясни, че разговори с консерваторите могат да започнат едва при изрично одобрение от Конгреса на партията, който ще се проведе след 10 дни.